Здравейте, Здравейте, съм Фран. Нинко и аз съм с моята братовчетка. Правим хотел от TNT Да. Здравейте, аз и съм просто Бета. да я взривим. За да Това не е видим- истинския Майнкрафт. Това е Крафтсман, който е доста готина игра. Кефини нас. Нали така? Обаче просто можем да си изтеглим истинската. Истинската е по-яка. Можем, но от Happy Mod. Да, обаче аз не знам откъде да се изтегля. Аз знам как. Да си стеги. Какво сложих тук? Не знам. Така да го закрием. Покажи ме мен на камерата, бе. Тук не ни виждам. Буквално аз ще направя някакво такова. Аз тук стисна. Това цялото ще го запалим. Така, готови сме. Не, още. Давай. Добре. Аз направя така един плод. То няма да бъде къща, да Не. знаеш. Няма да бъде. Не. Да, просто някакво се заряди. TNT. Да. Искаше да кажа. Айде, ела до мен. Ти къде си? Ама ти си отделно ги направи тези TNT-та. Добре. Аз иначе ще взривя всичко. Сега. Искам да слагаме така. Ще взривя всичко. Започваме. Ама ти хора. показвай аз какво ще правя. Покажи там. Изчакай. Бързо. Само да намеря една ръчка. О, ти какво ти си направил, бе? Така. Хайде, идвай. Слагам ето това. Бързо, махай се! Буф. Буквално гледайте. Гледайте. Ей така, и те си падат и